Следващият репортаж в Агрофорум е свързан с новината, че български манастир спечели проект по САПАРД – производство на екологично чисто биволско мляко и намерение за осъществяване на още проекти в областта на животновъдството. С това се гордеят монасите от Гигинския манастир. Манастирът се намира на 60 км западно от София над село Гигинци. Игумен на манастира е архимандрит Евгений. Тук на духовен живот се отдал и монах Никанор, който е завършил международни икономически отношения. Преди да дойде тук, той е работил като брокер, дилър и финансов анализатор на американските борси. Манастирът е основан по времето на Второто българско царство. През турското робство е разрушен и е възстановен през 1801 година от хилендарски монаси. Тук е имало килийно училище. След 9 септември 1944 година Гигинският манастир е превърнат в концлагер, а в последствие и в пионерски лагер. По-късно е предоставен на частни наематели за отглеждане на добитък. След този период е изоставен, разрушен и ограбен. От 1998 година негови обитатели са двамата монаси. Днес те имат амбицията да уредят модерно и печелившо стопанство, с чието приходи да започне поетапно възстановяване на жилищните и стопанските помещения на манастира. Затова и предстои развитие на биволовъдната ферма, която те стопанисват. Бивола като такова животно е свързан с този манастир още през 19 век, когато трябва да се действа разрешение от Карафейзи, всемогъщия управител на Брезнишко. Те му подаряват една огоена биволица, пък на байрактара му едно биволе силар. Това е известно от историята. Биволът е подходящо животно за тук, тъй като има къде да се къпе. Те имат нужда от вода. След това то е бавно подвижно животно за паша. Не изисква много големи усилия така от човек да се справя на неговото отглеждане, но си има своите особености. Всяка биволица е с характер, изисква се специално отношение. Главната особеност е, че се привързва към стопанина, към гледача и много болезнено реагира на смяна на гледач. Също така много трудно дава млекото си. Особено биволица първескиня, малакиня, много трудно се приучава да се дои и спокойно да се дои. По-малко млеко дава, отколкото кравата, и по-неиздържана студ и задължително трябва да има лятно време вода. Животните са основно от породата българска мура. След като вече по програмата САПАРД взехме и племенни животни, бройката достига 50. Включваме майките, малачетата, малакините и мъжките. Спечеленият проект по САПАРД включва и закупуване на доилно оборудване, млекоохладителна вана, косачка. Проектът е изготвен от специализирана консултантска фирма. Взаимното партньорство на монасите с Сибола няма да спре до тук. Имаме с тях проект за пчелно стопанство за стотина кошери тук. Евентуално живот и здраве за нов допълнителен набор за цех за киселото мляко. Тъй като нашето желание е така да затворим цикъла и условията тук напълно отговарят на критериите за биологично земеделие. Нашето мляко е без всякакъв примес. На юнска паша е с над 9% масленост. Вие видяхте тук, пашата е билкова. Биволиците дават по-малко мляко, но вкусно, защото такава е тревата, която пасат. На повече от 5 км сме от населено место, тук в района няма промишленост и не използваме препарати за растителна защита. Така или иначе, малко ни остава да се сертифицираме и това е за нас една благоприятна ниша, тъй като ние не може да бъдем ферма на големите мащаби. Ние трябва да бъдем бутикова ферма. Монах Никанор характеризира биволите като здрави и непретенциозни животни, а биволското мляко като източник на много ценни вещества. Разликата между биволското мляко и другите видове млека е огромна. На първо място това е млеко с висока масленост, която обаче е лесно усвоима от организма, не образува атеросклерозни плаки, малки молекули има. Тя е биволското млеко е с 40% по-малко холестерол от кравето млеко. Съдържа неколкократно повече полиненаситени масни киселини, които блокират рак, които са много добра профилактика при диабет, срещу психически такива заболявания. Според монах Никанор, обстановката в България по отношение на биволовъдството е почти критична, като един от негативните фактори е постоянно намаляващият брой на тези животни. Освен това, символичната субсидия, която държавата дава на биволовъдите, е твърде недостатъчна. На биволица годишно се полага 20 лева субсидия за генофонд.
При положение, че имаме толкова малко биволици, че и аз и вие бихме могли да ги знаем и по име. 20 лева, да ви кажа, като си платиме, примерно нашата ферма тук, за това, че сме към този генофонд, остават по 10 лева или 2 чувала трици.